Чувствате ли се отпаднали и уязвими през зимните месеци, когато вирусите са навсякъде? Търсите ли начин да подобрите своята умствена и физическа дееспособност в стресови ситуации? Представяме ви Цинк Адитив Плюс, синя боровинка от Гревия, веган хранителна добавка, съставена от 100% натурални продукти. Иновативна формула, която подкрепя имунната, нервната и мускулната система. Продуктът подобрява зрението и намалява напрежението в очите, като същевременно се грижи за чернодробната функция, активно детоксикира тялото и предпазва от очни заболявания. Благодарение на силното си антиоксидантно действие, той помага за преодоляване на отпадналостта и укрепва организма при сезонни инфекции и грип. Осигурете си цялостно укрепване и бъдете по-енергични всеки ден. Поръчайте Цинк Адитив от Гревия БГ още днес и направете първата стъпка към вашия отличен имунитет.